Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. Група за лихварство, бързи кредити и изнудване е задържана от антимафиотите и спецпрокуратурата на очи посветил нас. Според наши източници за 24 часа са задържани над 70 души. Повечето се разпитват като свидетели от разследващи в ГДБОП. Групата е наблюдавана дълго време с специални разузнавателни средства. През последните две седмици са работили по купуването на над 7000 гласа за предстоящите в неделя избори. Мерките срещу епидемията у нас ще се разслабват постепенно от днес. От днес отварят заведенията за хранене и развлечения в откритите им площи с позволено работно време от 6 до 23 часа. Кина, театри, музеи, библиотеки, галерии и циркови представления ще приемат 30% от публиката си. Същото условие важи и за занятията от танцовото, творческото и музикалното изкуство. Фитнесите, спортните зали и плувните комплекси също ще работят при 30% капацитет. След края на пролетната ваканция, от 12 април учениците се връщат в класните стаи по изготвен график от Образователното министерство. Датите на пролетната ваканция остават без промяна. Това означава, че 1 и 2 април няма да са част от ваканцията, а в тези дни учениците ще учат онлайн. Пролетната ваканция за учениците от 1 до 11 клас остава от 3 до 11 април включително. За 12 клас ваканцията ще е от 8 до 11 април включително. След ваканцията присъствено ще се обучават отделни класове по предварително определен график. Облегчаването на мерките обаче няма да важи за моловете. До 12 април на магазините с площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, се разрешава работа с клиенти само на откритите площи към търговски обект. Нощните заведения остават затворени до края на месец април. И към актуалните данни на един информационен портал. 4207 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17947 теста през изтеклото денонощие. Положителните проби са 23% от изследваните. Нужда от болнично лечение имат 10093 души, 772 са в интензивни отделения. Починали за денонощието са 129, излекувани са 3869 души. Над 13700 са настанените. Са поставените ваксини през последното денонощие. Общият брой на поставените дози у нас е вече 472443. Пълно затваряне на Франция за католическия Великден. Френският президент обяви нови ограничения, които засягат цялата страна и влизат в сила от 3 април. Вечерният час ще действа от 19 часа. Разрешено е движението в радиус от 10 км около дома. Всички търговски обекти, които не продават стоки от първа необходимост, ще бъдат затворени. След Великден училищата ще бъдат затворени 4 седмици за малките класове и 3 седмици за големите. Надеждите на френския президент са от месец май постепенно да започне отварянето на културния сектор. Австрийците отбелязват Велики четвъртък с строги ограничения. В голяма част от страната от днес влизат в сила нови мерки, които ще действат и по Великден. Целта е да се намали натоварването върху болниците заради големия брой пациенти с COVID-19. Ограниченията засягат района на Виена и още две провинции. От търговските обекти ще работят само магазините за хранителни продукти. Напускането на дома е разрешено за ходене само за работа и спешни случаи. Едно домакинство има право да се среща само с един член на друго домакинство. От днес в Австрия е задължително носенето на FFP2 маски в закрити помещения и на открито, ако има струпване на хора. А в Япония тръгва соларен влак. Проектът стартира в началото на месец април и е част от плана на властите страната да премине към транспорт с нулеви вредни емисии. Соларният влак ще се движи по маршрут северно от Токио. Линията е дълга около 3 км. Годишно по нея пътуват над 1 милион пътници. Влаковете, които са използвани до сега в този район, отделят по 300 тона въглероден диоксид на година. Връщаме се у нас. Сирените на националната система за ранно предупреждение ще бъдат тествани. Те ще бъдат задействани в 11 часа в София, Бургас, Варна, Кърджали, Монтана, Пазарджик, Плевен, Пловдив, Русе, Смолен, Враца и населените места в 30-километровата зона около АЕЦ Козлодуй. А също така в Стара Загора, Гълъбово, Царево, Ахтопол, село Лозенец и Шабла
Припомняме, че националната система за ранно предупреждение е и оповестяване за се проверява два пъти годишно в първи работен ден на месеците април и октомври в 11 часа. Още информации ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.